За мен е удоволствие да представя още един кандидат на партия Българска социал-демокрация за районен кмет. При това става дума за необикновен човек. Човек, който има изградена съдба, изграден бит. Това е един от големите столични адвокати. Би трябвало да се каже за какво му е тогава да работи за каузата София, да се ангажира в самоуправлението на града. Аз ще кажа това, което знам за него. Това е човек, който има голяма социална отговорност, за който личния просперитет и успех, безспорно, което той има, не е достатъчно. А достатъчно да гледа спокойно хората в очите, да работи с тях, да разговаря с тях. И с тези думи позволете ви да ви представя адвокат Александър Ненков. Здравейте, добър вечер. Здравейте на вас и на вашите зрители. Добър вечер. И направо ще почна с първия въпрос. Господин Ненков е кандидат за кмет в район Красно село. Няма две думи. Един от най-подготвените кандидати в района и същевременно човек, който е там живее, там работи, там е офиса. Там са му приятелите. И затова задам един въпрос, защото той има разработени няколко принципиални социални приоритета. Които са интересни за вас, интересни за нас, интересни като концепция за целия град. Нека първо да започнем с вашата концепция и вашия възглед за корпоративната социална отговорност. Или за това как мога кмета на и администрацията на района да работи с фирмите, които са там. Значи това е един сравнително нов израз, който все повече се налага и все повече ще се налага, особено в нашата действителност, когато очевидно бюджетните средства никога не стигат, те не само са крайно недостатъчни, те са направо мизерни. И управленците, които са мотивирани, които имат инициативата и които искат реално да направят нещо за района, който управляват, трябва да търсят алтернативни и допълнителни способи, начини и средства да решават проблемите, които стоят пред тях в района, които пряко касаят повишаването на жизнения стандарт, подобряването на инфраструктурата и въобще повишаване качеството на живот на жителите на техния район. И именно в тази връзка е и този така сравнително нов и все по-налага се метод. Той е на привличането на индустриалния, на корпоративния, на промишления ресурс, който съответния район и община има от фирмите, от предприятията, от търговците, които работят на територията на този район, да се опита да има инициативата, да има желанието да ги въвлече в дейността по облагородяване на своя район, в дейността по подобряване на условията за живеене и за работа в района, в който те също имат своите офиси или своите търговски обекти или своите предприятия. Няколко хиляди фирми са регистрирани в район Красно село. Кажете ми, защо до сега това не се случва? Защо в района продължава да има и тротуари, които са разбити, улици, които не са оправени, и площадки за деца, които никой не се грижи? Защо? И защо до сегашното кметско ръководство не е правило това? Със сигурност причините не са една и две. Те са комплексни. Може би трябва да тръгнем от общото към частното и да назовем първо най-главната и основна причина, която е обща и която засяга не само района, в който аз живея и работя, но според мен и повечето други райони в столицата. Това е именно формалното и незаинтересовано отношение към работата, която изпълняват, към функциите, които са поверени на районните администратори, на кметовете на съответните райони, въобще на администрацията. Администрацията не е мотивирана да работи. Тя е дезинтересирана, изпълнява в голяма част
от времето функциите си съвсем формално, в рамките на работното време, с идеята просто да отхвърли още един работен ден. Каква е причината? Ниското заплащане или по-скоро това, че самата районна кметска администрация е пасивна по отношение на проблемите на гражданите? А според мен, а и не само според мен, то и народа го е казал, че рибата се вмирисва от към главата. Разбира се, че проблема проистича главно от управлението на съответната администрация. Какъвто тон на управление, какъвто ритъм на работа, какъвто пример, личен пример даде съответния ръководител на администрация, такъв тон, такъв ритъм ще последва и в неговите подчинени. Очевидно, че липсва тази мотивация, тази инициатива и искрено вътрешно желание за промяна, за това да се посветиш на работата и отговорностите, които са ти вменени, и респективно да предадеш тази своя мотивация, този свой ентусиазъм и на своите подчинени, които, последвайки твоя пример, ще дадат всичко от себе си в рамките на компетенциите, които имат, да изпълняват по най-добрия начин техните задължения. Много ви благодаря за този отговор, защото той, между другото, обяснява едно нещо, което ужасно отрицателно явление. Има го и в Красно село. Има го повече в други райони, трябва да признаем, но и в Красно село го има. Как да си обясним това презастрояване на районите на София в тази им част? Защото, вижте, в целия свят в момента се налага концепцията за така наречената екологична социална среда. Ние обаче това го нямаме. Ние виждаме точно обратното. Как се случва така, че когато имаме ясни цели, ясен план, как столицата да се развива, ние получаваме презастрояване, абсолютен недостиг на паркоместа, недостиг на жизнено пространство, недостиг на детски площадки, недостиг на место за възрастните хора, дори да се разходят. Как тогава? Защо става така? И как това да се преодолее? Ние с вас може да имаме ясни цели и план, но тези ясни цели и план ги няма в управляващите последните 20 години. Да, това е разликата. Нас ни управлява една партия, на практика един човек. Нас ни управлява една партия, един партиен модел, чиято основна цел, разбира се, е самото управление, а не благоустрояването на съответния административен район, не благосъстоянието на неговите жители. Задачата на така политически обвързаната администрация е да изпълнява партийните нареждания, да защитава партийните интереси и доколкото остане време, възможности и ресурси, и да свърши някоя друга работа. Вие сте известен юрист. Тук има един много тънък момент. Очевидно се дава строителни разрешения, без за това да има достатъчно аргументация, достатъчно мисъл за хората. Много често блокове се строят буквално на метри от други такива, от къщи по някой път. Градинки се заместват от блокове, само и само да се спечели някой милион отгоре. Кажете ми, има ли юридическа възможност хората да бъдат защитени? Тоест, от една страна имате частна собственост, главно реституирана собственост, от друга страна обаче имате интереси на хора, които са съседи. Как да се направи така, че да получим хармония? Аз ще ви кажа нашата генерална голяма идея за Северна София, но това не променя факта, че вътре в града ни виждаме и в Красно село, и в Витоша района, и в Лозенец особено, и в Белите брези, взимам по-малка част от този, от този район. Навсякъде, без изключение, ние имаме този проблем. Как се получава? Какво става? Дали алчността е толкова голяма и рушвечиството, че всеки си затваря очите пред това, което е задължително, да има нормална социална среда за живот? Или София по този начин се задъхва в момента от мръсен въздух, от всички проблеми с презастрояването? Каква е родинската защита, ако да кажем, хората виждат, че това не е в техен интерес, че това убива тази социална среда и хармония, за която говорим? Това е така. Разбира се, трябва да се гледа баланса, тъй като
правото защитава не само обществения, но и частния интерес. Точно така, въпросът е трябва как... да се намери баланса, а баланса, разбира се, винаги трябва да бъде на първо място законен и на второ място целесъобразен. След като изпълни, разбира се, законовите критерии. В повечето случаи се дават разрешения за строеж и те са законни. Тоест изпълняваме критериите на законност. Но все пак администрацията, освен законосъобразно, трябва да действа и целесъобразно. Тоест дали това е целесъобразно за района, дали това е най-доброто решение за конкретната локация, за конкретния район, дали няма да се засегнат такива обществени и социални интереси и нужди, които де-факто ще бъде в ущърб на жителите, на повечето жители на района, за сметка на печалбата на собствениците на съответния терен и община. И баланса. Само да довърши. И баланса, който законодателя е намерил, и това не е само в България, тъй като така смея да твърда, че ние в България имаме европейско законодателство, законодателство на европейско ниво. Тоест, решенията, които има в нашето законодателство, това са европейски решения. Те са справедливи, минали са проверката и на времето, и на така на ценностите европейските и културни ценности. И това разрешение така е ясно. Формулирано е в закона, има го като опция. Тоест, когато, да кажем, се иска застрояване в площ, която попада, нали, на която има в момента, да кажем, парк, градинка, детска площадка и тя е реституирана, върната или е частна собственост по други причини. И частният собственик иска да реализира тази своя собственост, като я застрои, но това, да кажем, от гледна точка на обществото, от гледна точка на целесъобразното управление на района не е подходящо. Възможността, която законодателя предоставя, е съвсем справедливо по пазарна оценка, чрез експертиза, с възможността за последва съдебен контрол, да се обезщети съответния частен собственик с адекватна, равна по стойност и съизмерима по, да кажем, не само по цена, но и по размери, въобще по икономически изгоди, друга собственост общинска на друго място, където няма да бъдат засегнати в тази степен обществените интереси. Аз мисля, така, че тук няма губещ. Драги зрители, да. Не, това между другото е най-прекрасната юридическа обосновка, която съм чувал по този въпрос. И все пак, кой е критерия, когато две спорещи страни, едната има собственост върху някакъв парцел, ресутиран или придобит, и да кажем населението, което смята, че с това се отнемат основни жизнени функции на съответната локация. Тоест, отнема се градинка, отнема се детска площадка. Кой е фактора, който в крайна сметка става определящ? И как вие, когато бъдете избран за кмет, бихте решавали тези въпроси? Уверявам ви като кандидат за столичен кмет, че такива проблеми пред вас ще застанат страшно много. Това е противоречието между конституционното право на собственост и социалната хармония, която е нужна. Как да се реши и как вие бихте решили тези въпроси? Сложно, но отговорно. Така е. Управлението е сложна дейност и трябва да... Първата преценка, която трябва да бъде направена, т.е. критерия. Кой е критерия? Критерия винаги е закона. Законосъобразно ли е? Отговаря ли на... Той е законосъобразно. Как тогава се реши? Тогава, при спор между страните, в една демократична европейска държава, арбитър може да бъде само съда, който да реши дали е защитен както частния, така и обществения интерес. Той е органа, който преценя на базата на закона. Абсолютно справедливо. Но каква тогава е ролята на местната администрация? Местната администрация ролята е да прецени дали конкретното искане
за получаване на строително разрешение, съответно за реализация на един икономически интерес под формата на строителство, което засяга зелена площ, детска площадка или каквото и да било от обществен интерес, да прецени дали и в каква степен ще се наруши баланса между личния интерес и обществен интерес. Как може да го направи това? Веднъж познавайки или би следвало да познава много добре нуждите дефицитите на района, който управлява. Втори път, според мен, аз това бих направил. Във всеки един конкретен случай бих се допитал до жителите на района, бих направил съответна анкета, съответна консултация с гражданите, с организациите, които са на гражданите в съответните квартали, защото те са най-близко до проблема. Те най-добре ще усетят единия или другия ефект. И респективно бих се съобразил на първо място с тяхното мнение. Между другото, драги зрители, освен че видяхме една блестяща юридическа характеристика и консултация по този въпрос, тук е много важно и това, че ако такъв човек като адвокат Ненко бъде избран за кмет на район, в случая на Красно село, той действително ще потърси най-точното и балансирано решение, за да могат хората да получат усещането за справедливост, това, което липсва в съвременна София, което изчезна, в което непрестанно стават спорове, скандали, налагане на едната или другата страна. За мен е правото и това, което току-що каза адвокат Ненков, действително трябва да се окажат на върховно място и в крайна сметка да получим такова справедливо решение. Но аз ще взема последните ви добри, адвокат Ненков. От проучването, което имаме и с които работим, едно от нещата, които софиянци най-много страдат или се оплакват, това е, че до тях не се допитват, когато се взимат решения. Не само градоустройствени, всякакви основни решения. Кажете ми, как бихте използвали във вашата дейност, ако бъдете избран, надявам се, че ще бъдете избран поради всички качества, които носите със себе си, как бихте се допитали до хората, как тяхното мнение би се превърнало в управленски действия? Района, общината е на всички негови жители. Тоест, администрацията трябва да е отворена и достъпна за гражданите на района. Фактически това би изглеждало така. Начало с кмета, неговите заместници, всички под тях ръководители на отдели трябва да имат приемно време, обявено в общината, в сайта на общината, в което всеки един гражданин след предварително записване да има възможност да направи лична среща с съответния управленец или орган на администрация, който го интересува, който смята, че може да му помогне в решаването на неговия проблем, да отиде на тази среща, да получи компетентен отговор, да получи и съответното уважение и внимание към неговия проблем. Не просто формално изслушване, но... Искам да ви подам една идея, впрочем тя може освен би... Освен това, да си довърша мисълта. В днешното време на глобален интернет става все по-лесно, стига да има желание, разбира се, да се включват всички заинтересовани жители, граждани, фирми на територията на общината, реално в управлението на общината, като се търси тяхното мнение. Това става под формата на организация на изнесени приемни, допитвания, анкети, консултации с граждани онлайн. За целта трябва да се създаде специално звено, разбира се, в администрацията, през което това чисто технически да минава. Това при днешното ниво на комуникацията не е никакъв проблем да се направи. И да стане една постоянна практика за всеки един важен проблем или проект или кауза в района,
Нека да стане така постоянна практика чуването на гражданите, търсенето на тяхното мнение, а оттам и на тяхното съдействие, защото ще дойдеме и до втория въпрос, че ние бихме искали да привличаме гражданите, техните организации в кварталите, които са в района, да съдействат за каузите, да съдействат за проектите, които общината има и иска да развие в техен интерес и за които, да кажем, не винаги ще има достатъчно бюджетни средства. И респективно, с една такава инициатива от страна на администрацията, с една такава организационна роля, би могло гражданството на съответния район да има доста активно участие в управлението на собствения си район. Това е нашата визия. Между другото, да, исках да... За управление на район Красно село. Да ви дам един пример, тъй като ние, естествено, готвяки се за управление на София, изучахме опита на някои водещи европейски столици. В случая става дума за Виена. Бихте ли допуснали това, което го има в определен район на Виена, и аз познавам там конкретни кметове, които допускат при събиране на подписи чрез интернет, онлайн, по определен въпрос, който е инициатива на самото гражданство. Ако натрупат 10 000 подписа подкрепящи, той е длъжен да се намеси, длъжен да реагира, да вземе решение. Бихте ли допустили такова директно самоуправление, което не е забранено от българския закон, да, няма законова сила, не е референдум, но най-малкото дава насоката, за да може да се управлява правилно. И показва какво мислят хората. Защото, пак ви казвам, софиянци се оплакват едно от ключовите неща, че никой не ги пита. Точно това имам предвид. Сега въпрос на така на конкретика е да се прецени кога е представител на едно такова допитване, кога има съответната смисъл, при колко събрани подписи. Да, това е индивидуално. Това е въпрос на конкретика, на преценка. В крайна сметка говорим за все пак зависимост от мащаба на проекта, който се обсъжда. Нали, доколко засяга целия район, доколко засяга определен квартал или някое междублоково пространство, т.е. един-два блока. В зависимост от това ще бъде и така разчетено като представително нали, едно такова допитване или проучване, за което имаме така подписка със съответен брой ли, жители, които са е подписали. Считам, че точно това е пътя. И бих искал нали, да стане като в някои, и при нас да стане като в някои така ноторно известни с успешното си децентрализирано управление страни, като Швейцария, например, хората да се интересуват всъщност повече от местните избори, кой ги управлява в района, в който живеят, отколкото от парламентарните избори. Разбира се, и там трябва да има абсолютно фокус и интерес, но в крайна сметка хората ежедневно живеят и работят и се ползват от услугите на местната администрация. Тоест, най-голямо влияние в техния живот и бит би имал и има фактически управлението на района, в който живеят. Чудесно. Сега, вие живеете в район Красно село, там е вашия офис. Хайде ми кажете вашето мнение. Имахте среща вече с жители на района Красно село. Кои са най-болезнените проблеми, които трябва да се решат? Очевидно, те са много. Виждам, че се усмихвате, но все пак, кои са вашите приоритети за този район? Разбира се, за съжаление, проблемите не са малко. За съжаление, в повечето случаи те са системни. Засягат не само район Красно село, засягат повечето райони в Столична община. Но така или иначе трябва да се започне от някъде. Моя приоритет, всъщност аз бих имал два приоритета като кмет на район Красно село.
за мен първия и основен приоритет, от който ще произтечат и следващите приоритети, и от който ще зависи успеха на следващите приоритети, на тяхното успешно осъществяване, е въвеждането на нов тип административно управление. И именно бих искал това да бъде управлението, за което стана въпрос в началото на нашия разговор, т.е. желанието за промяна, ентусиазма, увереността, компетентността, която да се внесе в администрацията, която да увлече всички служители в администрацията за съвестно изпълнение на техните основни задължения и функции, за искрено желание за решаване на проблемите на общината и за помощ на гражданите, на жителите, на фирмите, които живеят и работят в общината. Въвеждане на това масово, под масово разбирам, често, по различни поводи, за различни проекти, за различни каузи, в различни мащаби, допитване, постоянно, търсене, активно на мнението на гражданите, на тяхното съдействие, на база на това да изясниме и конкретните вече, да влеземе в конкретиката на приоритетите, на задачите, които обществото да ни наложи за съответния район, за съответния квартал, за съответната улица. Нека те, нека гражданите да кажат кои са техните приоритети. Ние сме техни слуги и трябва да направим всичко възможно да удовлетворим техните нежелания, а нужди. Разбрах, драги зрители. Втория ми приоритет. Кмет, да, довършете, моля ви се, напротив. Защото по-важно това е, което вие казвате. Това са принципните промени, които смятам, че трябва да бъдат наложени, които ще доведат до качествена промяна. Вече влизайки в някаква по-голяма конкретика, тя пак ще бъде достатъчно обща, бих тръгнал с инфраструктурата, която е в отчаиващо състояние. Дори в Красно село. Дори в Красно село. Говориме за тротуари, неподдържани, недостъпни за хора с физически затруднения, за майки с колички. Говориме за паркиране неорганизирано навсякъде, където има свободно кътче земя. Говориме за разсипани и неподдържани детски площадки с така разбити основни съоръжения, които дори застрашават децата, когато си играят в тях. Говориме за абсолютно неподдържани и оставени на безвремието спортни площадки, междублокови пространства. Най-елементарни неща, като редовното косене на тревата в парковите площи и градинките, е проблем в нашия район. Осветлението. Трябва да просто да осветим улиците достатъчно адекватно с модерно енергоспестяващо осветление, така че да могат хората нормално и в тъмните часове от деня да се придвижат до дома си, да излезат в квартала, да се разходят, просто да могат да водят един абсолютно нормален живот. И това са нещата, които най-пряко и ежедневно се виждат от всички жители на района. И това са нещата, които би трябвало веднага да получат някакво адекватно решение, което ще доведе и до повишаване на качеството на живот на жителите на района. Добре. Голяма част от хората, които виждат тези проблеми и до сегашното управление на район Красно село, пък и на други райони в столична голяма община, те казват така: ние виждаме тия проблеми, но нас не стигат парите. Общината не ни дава пари. Как си излезе от този магьосен кръг? Когато ви виждаме 20 годишно управление на ГЕРБ,
15 годишно на госпожа Фандъкова, преди там 12-13 годишно. И ние имаме тези проблеми в цяла столица. Аз направих една оценка с, разбира се, част от вас. Към 800 улици в София, малки, големи, имат нужда от ремонти и поправяне. Тротуари, всичко. Да, но те казват, пари няма за всичко това. И аз ще ви кажа, това, което предлагаме, и моля да го вземете на въоръжение от гледна точка на въпроса, който ви засяга. Ние предлагаме коренно различна структура на бюджета. За 4 години увеличаване на бюджета до 4,5-5 милиарда лева. Сега то е 2,5 милиарда. Спираме се на ключовия въпрос за големите инвестиции, чужди инвеститори и инвестиции. Как смятате да привлечете инвестиции и инвеститори, включително за инфраструктури? Има ли възможности това да стане в район Красно село? За съжаление, въпросът за общинските бюджети не се решава на ниво район и районни кметове. Така че там можем малко да направиме и просто района е функция от голямата община. Аз затова съм до вас. Аз действително смятам, че мога да удвоя бюджета за 4 години на столицата, защото той действително е бюджет на беден град. Аз го казах, веднъж ще го повторя. Средно за човек се пада годишно някъде към 1200-1300 лева на човек, който живее тук в София. А тук не включвам хората, които работят, но не са регистрирани. Защото те са 1 300 000, които живеят регистрирано тук. Но реално те са и 8 милиона, и 800, дори до 2 милиона. Някои оценки дават. Въпросът е, трябва ли да получи конкретния въпрос районната администрация, районния кмет, по-голяма възможност за само инициатива и привличане на инвеститори? Или това, както е в момента, всичко оставено стагнирано, решава се в голяма община, корупцията смачка по някой път всичко, ремонт върху ремонта, фирми едни и същи. Как да се даде възможност този голям град, 24 района, районните кметове да проявят тази инициатива? Безспорно, това би било едно абсолютно променящо правилата на играта решение. Да се удвои бюджета на София, което ако гражданите така пожелаят и подкрепят желанието си съответния вот, ви дадат възможност да го направите, направете го. Нали всички софиянци ще спечелиме. Но аз от моята камбанария да говоря, така в качеството си на кандидат за районен кмет, той сега, районния кмет, неговата администрация, така като да го сравна с един хъб за района, сърцето на общината, задава тона и ритъма за общината, разполага с съответния властови, организационен, човешки ресурс. Нали, финансовия е недостатъчен, но другите ресурси са налице. И при наличие на мотивация, на инициатива, на желание да се свърши работата, и той разполага със съответните лостове и механизми да търси и то не толкова инвеститори и инвестиции, колкото към тези, които са налични, към тези, които биха дошли, да прояви ангажимент, да прояви желание в рамките на закона, със специално отношение, под отношение, разбирам, ускорено придвижване на съответната процедура, да улесни навлизането на тези инвестиции, навлизането на тези фирми, установяването на техните бизнеси на територията на района, който той управлява, той сега има тези възможности да го направи. Да, но наистина не се прави до сега. Аз се върна на началото на нашия разговор. Така наречената малка инфраструктура, тротуари, малки улички, градинки, детски площадки. Всичко това може да се прави чрез така наречената, както ние говорихме с вас, корпоративна социална отговорност. При един инициативен кмет, който има авторитет, който работи с лидерите на тези фирми, с директорите на тези фирми, това са средства, които биха били, как да кажа, по никакъв начин не ощетили фирмата, но създали предпоставка за нейната реклама, ако ще за отношението. И според мен вие бяхте напълно прав. За тези малки неща
престъпност в такъв град голям като София. Аз познавам европейски градове, където цялата тази малка местна инфраструктура, ремонти, плочки и така нататък, се извършва на базата на изключително корпоративно мислене и публично-частно партньорство между местното ръководство, местното кметство и съответни фирми, които се намират на тази територия. То не е толкова, нали, корпоративното мислене, колкото корпоративната култура. И не, аз бих допълнил този израз за корпоративна социална отговорност с справедливост. Нека да прозвучи и като корпоративна социална справедливост, т.е. Така, представителите на, на корпоративния бранш, така, те имат и културата, те имат и отговорността, а според мен и чувството за справедливост там, където им е предоставена възможност да работят, и те работят успешно, да дадат своя скромен дан, не само под формата на данъци, но и под формата именно на подпомагане на такива така по-дребни, не толкова мащабни, не толкова финансово ангажиращи и трудоемки каузи и проекти, някъде около тях, някъде където и те минават всеки ден, отивайки, връщайки се от работа. И според мен не би било никакъв проблем и с най-голямо желание те биха откликнали, когато има инициативата, когато се подходи със съответното уважение към тях и когато този техен принос бъде оценен с признателност, прият с благодарност. Това става по много прости начини. Спокойно може в района да се създаде един почетен лист на фирмите с помоществователки на общината, на фирмите лоялни, така да кажем, партньори в различните проекти, които ще бъдат посочени. Разбира се, в много европейски градове, ако позволите, когато видиш един прекрасен малък парк или градина, и там пише направено от фирмата Елилили, например, как сега помня. И то това е, как да кажа, самото признание на гражданството, че всеки ден те виждат тази изградена площадка. Има ли по-хубава реклама от това? Благодарността на хората, в крайна сметка, и фирмите, и корпорациите, и търговците. Това е един от начините, господин Ненков, в София да се получи нова атмосфера. Има много по-голяма активност. В момента всички чакат на Софийска община, на кмета на голяма столична община. Искам да ви попитам, какво е вашето отношение към така наречената децентрализация на общинските бюджети? Тоест, ли трябва ли да имат районите ясна представа, тоест ясно бюджетно планиране, ясно бюджетно отговорност? Тоест, казва се, район Красно село има 5 проекта и тия суми са гарантирани в рамките на общия бюджет на столицата. Защото в момента това го няма. На практика то отсъства. Значи задължително бюджета, за мен това е просто съвсем естествено, то не може да бъде по друг начин. Бюджета трябва да бъде целеви. Тоест по пера, по параграфи, да е ясно всяка една сума, всеки един разход, за какво отива, да може да се отчете целесообразността на разходването му, но да има както централизиран бюджет, строго структуриран по пера и да обхваща главните пера, по-мащабните инфраструктурни проекти, така и да има някакъв дял от бюджета децентрализиран, който да бъде оставен на преценката на ръководството на съответния район, което най-точно би следвало да идентифицира конкретни по-дребни нужди, конкретни случаи, в които е необходимо съдействие на района, конкретни случаи, когато трябва да се направи нещо спешно, да се поправи някоя авария. Трябва да имат такъв бюджет, предоставен на тяхната целесъобразност, но този бюджет те би трябвало да го разходват именно в съгласие с първия принцип, който коментирахме, допитвайки се и търсейки мнението на гражданите и жителите, които са засегнати. За да може
да има една представителност на харченето на този разход и за целесъобразността и ползата, която той ще привнесе, а не да има съмнение, че нали е направен в един или друг частен интерес. Сега ще ви задам един въпрос, който е свързан, разбира се, с вашата компетенция на известен столичен юрист и адвокат, но и заедно с това е свързан с един много сложен въпрос. От една проверка, която ние проследихме, голяма част от проектите, които се правят в столицата, са с завишени стойностни норми. Тоест, прави се нещо, цената се казва с 30% отгоре, къде отиват парите, отделен въпрос. Как да се стигне до справедливо стойностяване и до контрол, обществен и публичен, тъй като всички говорят за ремонт върху ремонтите, за ремонти, които, ето, вземете, примерно, минава през Красно село, частично известния ремонт на булевард Цар Борис III, по-скоро на трамвайната линия номер 5, който продължи много повече от сроковете, които бяха зададени. Как да се направи това? И второ, при тези ремонти, как да се гарантира, че трябва да се изпълни точно технологичната и технологичните стандарти, за да може да се получи нещо стабилно, тъй като ремонти в Красно село и не само в Красно село, цялата тази, нека да наречем така, югозападна част на София. Виждаме колко често се повтарят тези ремонти. Примерно район на Княжево извън Красно село, но без значение. Там се правят примерно 5 или 6 ремонти, отново е загънат асфалта в момента. Как да се избегне това? Как? Защото ролята на районните кметове е много, много голяма тук. Обикновено казват, столичният кмет е далеко, общинският съвет се събира рядко, но там на място гражданите страдат. Те правилата са ясно разписани, има си съответните процедури за съответните обществени поръчки, които се обявяват и възлагат. Респективно, следва да се следи много стриктно и отговорно изпълнението на ангажиментите. Може би това е думата обществен контрол, публичен контрол? Не. Публичен обществен контрол, той си е право на всеки един гражданин, на всеки един жител да следи, да подава сигнали, да алармира, когато забележи някаква нередност или нещо, което го притеснява. Това е извън компетентността и регулациите на администрацията, но задължение на администрацията, тъй наречен инвеститорски контрол, трябва да се осъществява стриктен, постоянен и отговорен инвеститорски контрол върху изпълнението на договорите за съответните ремонти, за съответните строителни работи. Това е, просто трябва да си вършат работата. Трябва ли това да става на ниво районен кмет, районна администрация, или трябва да става, както сега се прави, главно на ниво община, голямо столична община? На всякакво ниво трябва да става. Трябва да има съгласуваност, както между централната, така да го наречем, между столична община и между съответните районни управления, районни кметства. Разбира се, че трябва да има съгласуваност, трябва да има съвместен контрол и от представители на голямата община, и от представителите на района, като чисто фактически си представям, че в крайна сметка така ежедневно и основно би трябвало в района да се осъществява този контрол, когато се... Да, важно допълнение. Разбира се, в крайна сметка това се извършва в района, в който администрацията разполага със съответния ресурс. Технически, така човешки ресурс, да може да осъществява такъв компетентен и постоянен контрол и респективно да алармира, когато има неизпълнение или когато има така некачествено извършени работи или неизвършени работи. Добре, сега един въпрос към да задам от група граждани, които като кандидат в мое лице за столичен кмет ми го зададоха, но който засяга и район Красно село, засяга повечето райони на столицата. Склонен ли сте да дадете възможност да се възстановят за пенсионерите
така наречените пенсионерски клубове, които ги има в много европейски столици. Защото хората, които са вече в по-напреднала възраст, искат да имат место за общуване, место за дебати, за дискусии. А смятате ли, че това остарява форма, или както тези граждани на София мислят, те смятат, че това би довело до връщане към активна дейност на хората в третата възраст. И още нещо. Те смятат, че хора, които са в тази възраст, са здрави, жизнени, могат да бъдат много полезни като и обществени посредници, и като връзка между администрация и общество като цяло. Защо да е остаряло? Това е много модерна тенденция в развитие и в цивилизования свят да се интегрират в обществения живот и възрастните хора. В крайна сметка това са нашите бащи, майки, дядовци, баби, които заслужават уважение, които заслужават да им се даде възможност да участват в обществения живот със своя опит, който притежават. И в крайна сметка това не е тайна за никой, че колкото повече възможности имат те за социално общуване, да им се създадат условия за такова общуване, толкова по-когнитивно здрави ще бъдат те, толкова по ще им се удължи активния, качествен живот и във възраст, в която физически няма да бъдат толкова здрави, както са били в младостта си, но пък ще бъдат полезни със своя опит и с това, че така ще радват нас, техните синове и внуци, все още с тяхното присъствие. Добре, и още чудесен отговор, между другото, аз мисля като вас, но още един въпрос, който идва от жители на столицата, абсолютно съм убеден, че става дума и за Красно село. Вие какво мислите за борбата на много граждани на столицата с мръсния въздух? Защото това е много тежък въпрос. Но очевидно има разминаване между това, което мислят хората, особено в точно тази част, в която искате да възглавите районната администрация, и реалностите, които се случват, защото официално данните са обикновено замазани, обикновено се отнасят към осредненост, а в дадени райони на столицата имаме завишени показатели за мръсен въздух. А мога да кажа от гледна точка на европейската статистика, най-мръсният въздух в европейска столица е в София. Това безспорно е факт и безспорно е повод за притеснение всички граждани на столицата, не само в район Красно село. И наша обща задача е да направим всичко възможно да променим този печален факт. Разбира се, трябва да се вземат комплекс от мерки. Те не са на ниво и от компетентността на районните кметове, но като така местна администрация, те трябва по най-отговорен начин да прилагат всички мерки, които биха могли да допринесат, макар и с малко, за подобряване на качеството на въздух в съответния район, доколкото зависи от тях, а какво зависи от тях, да се грижат за зелените площи на територията на техните райони, да ги поддържат, да ги увеличават по възможност, чрез допълнително залесяване, чрез създаване на нови градинки по кварталите, на залесяване на алеи покрай улиците, въобще на създаване на една по-зелена среда, която чисто със своето присъствие в рамките на района, в който е засадена, малко по малко да подобри качеството на въздуха в съответния район. Други по-мащабни мерки и действия, които трябва да се... Да вземем пример от една европейска столица. Бихте ли съгласили като районен кмет, защото ви очевидно ще бъдете един от лидерите в битката сега на 29-ти, да сложите в района на едно место или на две места
електронен датчик, който постоянно, публично пред гражданите отчита степента на замърсеност на въздуха, респективно чистотата. Разбира се, но просто ще констатираме... Да, обаче това така... знаете какво означава? Обществен контрол. Това означава, че хората ще знаят във всеки момент какво се случва. Тъй като проблемът с мръсния въздух е много интересен. Това зависи от вятъра в София, зависи от времето по някой път. И по някой път ние дори не знаем какво точно дишаме. Ние просто знаем, че въздух е мръсен. Разбира се, това така би дало гласност на един ноторно известен факт, но нека имат гражданите ежедневен поглед върху качеството на въздуха, който дишат всеки ден. И може би това ще ги направи и тях по-съзнателни в техния бит, и колко често ще използват техните лични моторни превозни средства, или ще се водят в обществения транспорт, или ще ползват по-екологични транспортни средства, като електромобили, колелета, така, или ще се движат пеша. Така, вие че... често го правите, между това. Да, разбира се. Опитвам се да бъда физически активен, за да мога да поддържам динамиката на ежедневието си. Така че във всички случаи това е едно действие, което добре, ще има ефект. Добре, адвокат Ненков, понеже времето много напредна, пожелайте нещо на вашите гласоподаватели, на тези, които в район Красно село и в Столична община като село трябва да ви подкрепят, искате да ви подкрепят. Кажете какво им желаете. Желая само едно единствено нещо, да бъдат активни, да знаят, че всичко зависи от тях. Със собствените си ръце и глас те решават тяхната съдба. Нека вземат инициативата и да определят за бъдеще техния живот и на техните близки. Драги зрители, аз мисля, че няма да сбъркам, ако кажа, че днес имаме наистина един уникално подготвен кандидат за кмет. Човек с страшно много знания, с дълбока юридическа подготовка, с познаване на столичната и районните администрации. И смятам, че получихме едно удоволствие, представяйки адвокат Александър Ненков като кандидат за районен кмет в голям, голям и важен столичен район. Като ви благодаря за това, че имахте търпение да ни слушате и да гледате, искам да кажа, че и аз се присъединявам към неговата молба. Не се примирявайте. Не чакайте това, което очевидно ви притеснява. Това 20-годишно управление, което ни доведе до такава криза, независимо дали е криза на растежа или някаква по-голяма, и гласувайте на 29-ти. Защото имате избор, има достойни кандидати и аз съм убеден, че днес ви представихме един от тях. Приятна вечер!